игра от OZONBG и участвай в томбовата ни за чисто нов Sony PlayStation 4, SuperYak геймърски монитор или ваучер за пазаруване. Всеки месец теглим по 3 печеливши. Онлайн. Получаваш повече. Ти вярно да сме стировете, Дюн. Ай, сме стировете. Ай, стировете! Ей, аз... Ти замчи. Че ти бием. Избрах ли стировете? Давай, взе го! Я избрах тиро. Тир пауър! Аре, измери тир, маслен. Взе го! Аз не съм стир там, че да го кажа. Той аз. Но ти не избрахте тировете. Вие сте. Тарикат. Сега ще загубите от тировете, че сте сам. Да, може. Вието го! Я съм до Масе. Ти ни гео оглавили сме тук като асасията. Вижте с Масе. Масе с тировете. Ама то не сте само вие с тирове, така че. Даааа! Ещо от двама човека и още един само май има. Ма, той е най-озад. Пай се! Той да ги пиеме, вас не ме подимуне. Три и они минават, от мене минават. Състезанието Гля, тировете, бай. Човек, вие блокирате целия път, бе. Че съм блокирал, я гледам. Как го е, Васе, пак на първа позиция, бе. И он беше пръв, после я блокирах. Му дарох. Вас аз ти дарох. Братски... Не, Крис ме обърна! Братска помощ от Тир ти дадох. Абе, закачи се капака. Аааа, дай Тир, дай. Братска тирска помощ. Дай. Закачи се капак, ти взглявам. Ужас. Е, на първа позиция. Винаги като ни залагам пари, винаги съм на първа позиция. Не, тир! Защото аз съм с тир, а не съм нещо. Васе си завратен тир. Помощ! Васе на коя позиция? На втора позиция, Васе. Васе, аре, давай, ще ти изчакам. Чакай. Давай! Тирче! Давай, тирче, тирче! Иляне, ще покажеш, моля. Аааа, злати е... Ууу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 уu Даде бе, я назадна, че го изкачим това бе. Я назадна изкачам. Е, я съм 11-та позиция, 13-та. Аз съм на четвърта! Тир! Илян ме прецака мене, шо ти кажа. Я вижте кой е на първа позиция. Вместо да ме изчека, я съм на 20-та. Леле! Я чекам тебе, бърси, вместо да ме изчека, Илян ме... Е, човек, бързам да напредна. Е, нема що. Леле, на две губи! Уу! Не, тира, злати обърнах се. Тюфте. Аз ви съм... Не! Сега че ми настигнем, я съм стил. Тон! Бате, как може да падна тука, бе? А, ето го ще е хекса. Леле, брат! Е, това е противозаконово! Не се разпамах, не мога. Бате, на коя позиция си стил? На седмо, на осмо. Айде, ме нещо, не така. Леле! Те прегради, бе, я стиро минавам през них, бе. С тосни съм. Монстъре! Ти стира ли ще се буташ, бе, брат? Стира ли ще се буташ, а? Сега като застара не мога мръднеш. Ей, идвам. Злати! Злати, запуши пътя! Злати, запуши пътя на тунела! Застани по средата на тунела! Не, бе, чекай, бе, чекай, аз съм на тунел са. Нека с бъги ме бута, бе, смешен. Ужас! С бъги се... Как с бъги ще буташ тиро, бе? Ти лут ли си, бе, буче? Е пълен, бе. Айде да правя, казвам пълен тук. Ох, какво направих аз, бе? Леле, изфарлих се, много бех бърт. Уи. Ей, Ляре, изчакай ме! Илянка! Ела тука, моето момче! Ела тука! Паде, бе! Тай, пуйче. Прекъсвам връзката. Застара ли по средата на това? Я ги сбутах, байко. Киров, джихади! Е, пази се, бе, човек! То си ме бърз, експлозиви, знаете, аз съм жихад. Не, тирче! Добре, браво, Васе. Тирче! Поправете ме, браво, мерси. Потеглям! Отново! Изчезвай ме! Пази ме! Не! Първа позиция! Тирчо! Не! Обръщам. Не бе, монстъре! То пред мене също си тир. Ама ли? Разкари се от пътя ми! Ега! Пак съм тирата,
То стиро майко на две губи минава. Айде, чувате ли ме? Да, чуваме те. Леле, тука чекпойнтът е на майната си. Само не трябва падам, защото... Ти то стиро се обрана. Давай пичаш, изчакам ние. Само да не пускам хака, че бе коста. Крадете сате вето. Не! Не, тирче! Браво, браво, браво. Три, не ме будете, оти ако... Тука чекпойнтът е... Чекпойнтът е на майната си. Мерси бе, тримар бе, мерси бе, мерси много. Изчезвай бе! Изчезвай ти казах! Остави тирчето напред да финишира! Разкарай ми се от пътя! Тук чекпойнтът ме са много далече една от друга, бе. Е, защо така бе? Тиро като... Пойдеш един път и край. Разкарай се! То некои реши да те прегази. Бъде, кола много лесно се обръща. Не, няма да ви дам! Няма да ви дам! Минават под мен! Диди и Васе го як. Под мен са! Аре бе Васе. Давам! Як гъртак Васе. Ужас. Не, тирче! Злати, не бе! Не, Злати, защо сложо? Епитан вече мене ми избута. Злати! Че навак са сложо, че навак са сложо. Осмо място съм. На осмо място ли си? Да. Аз съм на седмо човече. Никак не е зле с тир. Вече съм на 6-то. Я съм първи с... Не! Не, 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 аз исках да го сказвам. Знаеш ли, ти съм по-напред от Васе, от миналия път усъвършенствах скиловете си с тир. Е, да ти, аз за първи път играх с тирче. Нищо, че няколко пъти ме бутнаха вече. Е, това за първи път... Това за първи път да го взема. Е, камък! На 10-то място е. Е, стига де, стига де! Е, тия маневри тука ме убиха. Аз много се забавих на това. Абе това се знае, няма да свършва вече. Сел си му бе колко. О, дълго е, уди. Това е 9 мили, брат. Ще сел си му бе колко, аз съм още на 20 и коя. Какво е бе колко, бе, чекпойнти? Аз тука левитирам на... Тотален шанс да го спреваря този, ама... Не, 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 фак. Не, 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 ме бути. О-оу, аз съм на 11-то вече. Е брат, стига да е, стига да е, тирчето ли ще буташ? Разкарай се. Е, чек... Нека се питва да ме настигне, ама с тиро тука... Диди, с тиро, бай, че ти го правим. Тези укради, бе, аз мисля. Защо си мисли, бе, че с тиро, че мога ми спревари, като съм с тир ли? Ле-ле. Няма, бе. Че задържим тази позиция, бе. Оф, брат, аз съм на 12-то, мене пак ми спревариха. Ай, пичу, бе. Взем си за войщото и продължаваме. Ама спри да ме буташ, бе. Фака, гледай как ме бута нагля! Леле, тирчо! Направих се аутостира. Те са няма ме настигнеш. Дирито зад мен е с бъги. Тирчо, мирчо! О, стига! Тиро, че го изпревари. Оф, човек! То ми взима от бусто, май. Спри, спри, защото ще застана тука и не мога минете. То падна. То го сгазих с тиро. Добре, този там се забави нещо. О, ме тия скапа. Бе, стига, бе, стига, бе! Не, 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 не. Няма две гуми минах тук през преградите. Изкачвам го! Там какво става, бе? Нещо се бутат. Леле, това ако ме върне, ще ме върне на майната си сам. Какви? Не, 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 не. Аз ти си много назад, бе. Коя позиция? Ох, на 13-та! Аз съм на 6-те. Ама те са много напред. Пфф, той го убих без дискам. Ама мен много ме бутат. Добре, добре, добре. На четвърта позиция съм аз. Аз съм на 6-та, да. На трета си, аз съм на трета, бе, супер. Аз съм на трета. Злати, напри нещо! Блокирай ги, тирче! Помогни ми! Ама никой няма да може да вземи. Еее! Я че настигне, Милан. Еее, фак, фак, фак. Аз съм на трета, бе, брат. А обаче мен никой не може да ме настигне. Паре, поне толкова. Неков е на пета, я че го настигне. Какви са тия камъни тъпи, бе? Пред мен е точно. Аз съм на 15-та вече. Обе. Охо, на две гуми малко. Обе, защото се обръщаме. Това точно зад мен е Неков. Ей са, тирче газ. Аз съм стигна втория. Газ, газ, газ. Тирче. Ела тука. Айде, некакъв... Иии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 иii.
с Пиро маневрирам тука по-добре от тоя. Човек, къде го изпратих на майрата си, бъл? Не, човече, не ме бути, не ме бути, моля се. Диди, аз ги блокирам вас на мост. Браво, дай, блокирай. Си изправи, даже. Не така, бе. Давай, Златко. Айде, то се завърте. Окей. Газ. Тинк. Не. Тинк. Добре, мой какво? Писа тия глупости тук, да чу не стирам, ама няма да се получи. Аз съм на втора позиция, приятели. Браво. Браво на бамера. Не лази тази муха по лицето, ще бъде много добре. Аре, бе, то няма кой да го спре сега, ако не съм аз. Бия, бе, Чеко, бия, бе. Не! Тъпа клас, капала, негодна! Аз съм тук. Е, вече съм на 52-ри чекпоинт. Сите, какви се е скапала муха? На кой си? А? На кой чекпоинт си? 53. Как 53-ти, бе? Ох, ти си първи. Вече 54-ти вече. Ехе, ти си много напред, бе, човек. Фак! Не, няма да изхвърлите тирчето! Тирчето назад, на! Обратни за Войонто! Не! Пропадам! Пропадам! Искли ли се малко, ще спиш, а? Фак! Точно си имат буста? Не! Йелп ми, заклещих се, фак! Не, аз съм на 18, аз съм DNF в тази игра. Бе, то сигурно и аз. Не бе, аз няма как да съм понесен на съседна. Стига, бе! Аз съм на 17-та! На 7-та един точно е пред мен, е на 6-та. Къде ми изпревари, Отион? Но тук обратни завои има. Аз ще питам и първият да е на синия, обаче... Не знам да ще ми стигне състезание. Това е Крис! Кой е първи? Крис! Опитах се да го блокирам това. Сериозно ли е, брат? Теба си по-бата игра, мога. Ефимо спринта на първа позиция, обаче не никакъв шанс. Добре, чакай, че аз може и... Разкай се! Некъв на 8-ма къде ме настига. Това се кажем ударене. А, не съм аз. Аз съм на 16-та. Ви сега фелни нещо, бе, човек. А? Фелни вика. Не, абе, тирчето! Не, тирчето! Бя на две гуми карам. Човек, той! Той нарочно го прави! Еба си! Крис, нали знаеш, добре, че... Добре! Та муха, ако още един път ми каца на окото, направя един песник на нея на монитора. Всичките победители са те с тировете. Виж какво направи тъпата муха, бе! Не е вярно. Е, какво че не е вярно? То като... ви няма как да видите, като нямам фейскам. Какво бе? Ай, ти си на трета позиция, Иран. На четвърта съм! Тъпата муха ми фелна тъпото състезание! Айде, фелнах! Фелни пак! Гледай, бе, извън. Е, това не е истина, право. То хората по принцип няма как да вири, защото нямам фейскам, ама... Не мога да ме настигнеш, и копенец. Не ме интересува, пускай да ми вярват. Да, тук пише точно. Ей, готови ли сте да видите нещо, бе? Е, гати! Как добре, сега да спам, вършам стима, взимам ножа и ще накълцам тука всичко. Всичко ще накълцам. Писам иначе. Мухата, цеци, бе. Идвам! Тук съм аз! Не ме забравяйте! Къде си в момента? Аз ще един дълг. На бигите. Аз съм много... Това нищо лепче. Кой е първи сега? Драсни направо... Пълен фейл. Тъпата муха си капала негодна. Как мога да фейлвате, бе? Аз с Тиро не съм фейлвал от много време. Живот ми скапали. Ако са те големите зелените мухи, ужас. Зелени? До сега не съм чувал за такива. Сериозен ли си? Тука леко наобратно го направих, ама... Иля, не гледаш ли ме мене? Къде си ти? Превключи ме. Тя как само те намеря в класирането от теб. Ти на коя позиция си? На 7-ма. Не! Ма Иляна, ти завърши ли? Гледаш ли ме, Иляна? А човек, на втора. Успявам! На втора позиция завърши. Не, това е, да. Това е муха да ти фелне състезанието. Това не знам на кой... ще се случи освен на мен. Fuck you, бе! Браво. Нема да завършим 8-ми, бе, и то с бъгите... Айде! Тя искам да наблюдам, Васи. Ане, то с мен с мотор, бе. Ане, с бъги. Тихо, че пак станах. Кой е то с бъг... Нали знаете, че истинските победили ли аз съм на първо место, понеже съм стир... На първо место съм, после... Все и после това последния стир. Не е вярно. Това въобще не е вярно. Нещо не е вярно. Ужас, на 18. Не е вярно. Последно место. Яма дава дю!
Ева тука! Ева тука! Че те правим... Базар! Аз ти си много назад, бе, ти си... Ти си... Ама ги газим! Ти си ужасно назад. Да бе, верно. Гледай, изпусна. А, добре. Още 6 чек... 8 чекпоинта. А, не, не си на последна сега. Разкари се от тука, бе! Сбуди го, бе, Васе. Васе, искаш ли да ти разкари един вид, бе? Васе, седите го то. Мини над дървото, бе, не давай назад, бе, нуб, бе. Е, бе, аз за първи път играм откъде раз... Е, DNF съм, DNF съм. Не си DNF, бе, не си DNF. Как че не съм? 19 секунди, няма стигна. Може да не си. Няма да стигна, бе, човек. Това е последната права, че... Заро не мама, да стигнеш. Е, баси, последната права. Те па е последната права, ти тук излизаш на път и после напред сам. Да, да, е баси напредето, той е много далеч. Има бая. DNF. На четвърта позиция, направо ме... Пръв съм аз, втория Васе. Добре, 11 хиляди спечелих.